продължаваме с Росен Плетнелиев. Господин президент, събитията вчера се развиха много бързо. А, сам в рамките на светлата част на деня видяхме не, нещо наречено опит за, за метеж. Предателство беше наречено това от а, Кремъл. И в крайна сметка преговори. Какво се случи според вас? Отвъд тежките думи, според мен, една добре планирана и извършена операция на Руските служби за сигурност, бившото КГБ, сега ФСБ, която ще постигне всички поставени цели. Смятате ли наистина? Защото повечето анализи са точно в другата посока, че това е провал на руските служби за сигурност. Искате ли така мъничко да си зададем някои логически въпроси? да се, заедно Тези отговори мисля, че на хората ще бъде много интересно. Ако вие сте готвача на Путин, вие сте много близо. Вие сте в кухнята на президента. Задава един елементарен въпрос. Да кажем, че на планета има 200 държави, те имат 200 президенти и всеки един от тях има по един готвач. Елементарният въпрос е дали един от тия 200 готвачи на 200 президенти, един от тях изобщо има шанс да не е агент на службите за сигурност. Няма такъв. А ако службите за сигурност участват без знанието на на самия президент. Не, не, не. Продължаваме да създаваме логичните въпроси. Вие сте много близък на президента от още от много-много десетилетия назад във времето. Това е пригожени Путин. Тяхната връзка е ясна. И вие сте преди всичко в този кръг на тесния кръг на Путин, който е не от хората в отбраната, а на хората от Бишто КГБ. Така. Още два елементарни въпроса. Когато вие сте един диктатор, който иска да заздрави властта в собствената си държава, кой е най-важният човек в държавата? За вас. Винаги. На всеки диктатор по света. Най-важният човек е шефа на службите за сигурност. А не толкова шефа на армията. Службите за сигурност са най-важни. И трети много елементарен въпрос. В 2014 година вие сте създали една част на армия, която започва своето действие в Сирия. От там нататък 20 000 бойци. От 250 началото става 25 20 000. Сега са вече 50 000. По 2000 долара за плата. 50 милиона долара на месец минимум кеш. Откъде могат да дойдат тия? От африканските мини за диаманти, да. златните мини, участието на, на тези бойци в различни конфликти да. по света. Но те идват само от една единствена институция, която може да ги осигури. И това не е руската армия. Това е руските специални служби. В също време, но всичко това имаше своя дълбок смисъл. С Вагнер... Какво беше смисъл? Аз това се опитам да, да разбера. Питам още един логистичен елементарен въпрос. Логичен въпрос. На вас ви разрешават да обиколите всички руски затвори, да говорите с всички затворници и да им обещавате по 2000 долара на месец и че ако една година се бият на територията на Бахмут или в Украина, след това ще бъдат свободни. Кой може да разреши подобно нещо и кой може да го легализира? Елементарният отговор е само президента ако вие сте затворени с 20 годишна присъда, само президента може да ви помилува. От тази гледна точка, преди една година, включването на Вагнер в операцията, която всички ни наричаме война, и тя е една брутална война, агресивна война, имаше своя да бог смисъл. Защо? Защото затворниците бяха изправени първи, така както на времето Сталин действаше. си Сталин как действаше или Хитлер, нима е било по-различно. Слагате отпред тези затворници, на времето Сталин слагат тези от ГУЛАК. Отзад са тези от НКВД, които те разстрелват, ако тръгнеш назад. Същото е. Сега да го кажем обаче вече е ясно, да ни разберат хората. Цялата тая система се пропука, когато частната армия отпред влезе в тежък конфликт с ръководството на Министерството на отбраната, с Руската армия. В тази гледна точка, сегашната операция постига всички свои цели. Нека да ги изброим. Първо, елиминираме частна милиция, която не е лесно да бъде елиминирана с 20-30 бойци. Вижда как от утре вече те ще стават под договори с руската армия. Вагнер е елиминирана. Това не е да им договори? Защото от, ако им се, да се върнат по затворите, тогава те може да не са много съгласни. Няма да са съгласни. Но аз мисля, че те първа имаме по-голям проблем, с който ще се сблъскаме. От една страна елиминираме частната милиция, която е трън в очите. Второ, прехвърляме цялата отговорност от тук нататък вече. Приключваме с довластието. Хем частната армия, която е под ръководството на службите, хем армията. Не, сега вече Шойго е тотално под светлината на прожекторите. Той носи пълна, пълната отговорност. И това е неговия последен шанс. Трето, надява се Путин, че Шойго ще подаде оставка. Защото така или иначе, той бе заблуден в началото на войната, той бе заблуден от своите генерали, бе заблуден и от тяхното разнаване. Въщо Герал, който спомните си, беше писал едни фалшиви доклади, колко зле е украинската армия. Да Четвърто. Оставка, като може да го освободи за 5 секунди. Не е толкова лесно, защото Шойго е много популярен в Русия. Той е бил, бил министр на бедствията и авариите. Той знае всичко. Той е създател на партията на Путин, която се казва Един на Русия. Не е много лесно, но то отгоре забележете, ще го кажа в прав текст, генералите не обичат много войната те в никакъв случай не обичат техните войници да ги избиват като кучета на първа линия. Затова и Вагнер беше там, в Бахмут най-отпред. Но сега това се променя. Генералите на Русия не са доволни. И много интересно ще бъде как те ще реагират на предизвикателството, което им отправи Службата за сигурност и президента Путин. А имиджовите щети, които Путин в момента по нас, както чухме преди малко и от господин Геннадий Гудков, а, това а, показване на едва ли не а, човек посочен като национален предател, но часове по-късно с него не се отнасят като предател, а като субект за преговор. А какви ще бъдат имиджовите щети на Путина, ако изгуби войната? Бъдете сигурни, че неговите служби мислят за това. Тази операция, която виждаме, има тая цел. Тя дава на Путин екзит, изход. И от тук нататък има три потенциални сценария. Един от тях със сигурност ще се случи. Един от сценариите, Путин ще удържи, прехвърлих цялата отговорност върху военните, до изборите в Съединените щати. Ако дойде неговия приятел Тръмп, той обещава да реши казуса на деня. Цитирам президента Тръмп. За един ден аз ще реша. Нещо повече. Путин залага в този сценарий, че западните данакоплаци не им е лесно. Инфлация. Тежки разходи за живота. на общественото мнение. Така, този сценарий а, обаче според мен е с малка степен на вероятност. Путин има други два възможни сценарии. Вижте, той си дава сметка, освен че беше заблуден от военните и тяхното разнаване, тежко за способностите на, тар... на украинската армия. Но днес Украина, преди една седмица, взриви склад с дрон, който летя 1000 км. Взриви мост с ракета, която летя 350 км. Украина унизи българският върховен главнокомандваш, за съжаление, българското правителство като каза, не ви ще е вече МИГ-29, нещо повече, ние ще ви помогнем, ние ще ви дадем двигатели. Тоест, Украина ще даде двигатели за МИГ-29 на България. Украина днес разполага се на силните армии в Европа и по света, но те първа, те са завъртяли машини. С толкова на много оръжие, което там. И не само това оръжие, те произвеждат собствено оръжие. Като казвате това, един много важен а, въпрос във вътрешно политически план. Видяхме през а, седмицата сблъсък на правителство и президент. Пореден епизод. От позицията ви на президент до 2017, кой трябва да представлява България на среща в НАТО другия месец? До сега винаги това го е правил върховният главнокомандаш, президента, но тук аз съм съгласен с аргументите на правителството. винаги. Премьера Станишев представляваше България на среща на НАТО в Букурещ през 2008. Съжалявам, не съм знаел да. този е факт. Ето, значи има едно Той изключение. Той водеше делегацията, аз, аз изпълнявам. Чудесно, значи има изключение. Но аз съм съгласен с аргументите на правителството, че Радов няма място на предстоящия форум на най-високо ниво в НАТО. Просто защото България се опитва да хване последния влак и последния вагон на този последен влак, за да се интегрира с Една нова система, която се изгражда за сигурност на демократичния свят. Казвайки това, президента Радев през седмицата отново заяви, че предоставянето на оръжие, още оръжие за Украина, ни доближава до войната. Докато министър Тагарев пък каза, че България подготвя още една пратка в помощ на Украина. Президентът Радев говори едно, прави съвсем друго. По негово време. Бяха извършени сериозни доставки за оръжие към Украина, което е правилното действие. България трябва да се интегрира в системата за сигурност и отбрана на демократична Европа и на демократичния свят. Ще го кажа в прав текст. Първо, ние ще видим много поводи на това, че президента Радев говори едно, върши друго, защото това е същината на популизма като такъв. Нещо повече, аз последните няколко месеца говорих поне с 50 държавни глави бивши и настоящи. И общо ето, от всички тях на въпроса Радев, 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 чувам едно и също. А да, бе, да, той, той си говори ни не неща в България, ама извън България прави други неща. Това е популизмът. А имате ли доказателство за това? Казвам колкото това, искате. защото това е много, много сериозно твърдение. Ами, колкото искате. В смисъл, а, ние постоянно сме свидетели на това, че Радев говори едно, а върши друго. В смисъл, Доказателствата буквално ги виждаме всеки ден. Ако вие сте, например, за върховенството на закона, това не е нещо избирателно. Вие не можете днес да сте, а утре да не сте. Но той наруши върховенството на закона многократно. Тоест, говори едно, върши друго. Ако вие сте за надграждането на българската демокрация, тогава защо погазихте конституция, която върчихте втория мандат на ППДБ? Това беше поредното тежко погазване на Конституцията на Република България Кое? от президента. Връщането на кой мандат? Връщането, връщането на втория мандат, на ППДБ, за да не казваме дългите имена, на да продължаваме промяната. Еми това, което академик Денков Горкия беше свидетел. А имате предвид начина по който беше връчен този мандат? Разбира се, вижте, беше Конституцията по ви задължава. Да, но Конституцията казва, че президентът първият и вторият мандат ги връчва. И това е автоматичен процес. Нещо повече. Конституцията задължава държавния глава да положи всички усилия, за да може държавата да има работещо правителство. Тоест, когато президента каже при връчването на втория мандат, който е автоматизъм, не, не, не го реализирайте този мандат, практически той нарушава Конституцията. Защото тя диктува точно обратното действие. Въпросът, господин президент, е... До кога според вас ще има правителство? Защото в последната седмица а, виждаме ескалация в, а, в отношенията между а, двете коалиции. Лидерът на Герб сърдит, че от Продължаваме Промяната Демократична България не консултирали с него назначения, а от Продължаваме Промяната Демократична България казва, че в момента Герб гласува в пълен синхрон с ДПС и възраждане. Ако от 20-я ден така се разклати правителството, къде ще му излезе края? Добър въпрос. Още преди 7 месеца, когато ние с доктор Паси искахме да преговаряме, ние предложихме нещо много просто. Ние предложихме коалиционно споразумение за какъвто и да ти правицо, програмно, коалиционно, каквото искат такова експертно, но коалиционно споразумение. Тогава ППДБ, БСП, спомняте си, дори изобщо отказаха да разговарят с нас. Това не се промени и на предишните избори, които минаха. Те в крайна сметка казаха, ние няма да правим с ГЕРБ нищо предлагаме правителство на малцинството, но се намери някаква форма беше, на единодействие. Да да. Ето, виждате как. За съжаление, ние сме стъпили на една много, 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 много плъзгава почва, при която от една страна има единодействие, което аз се радвам на това единодействие. Защото европейските сили, проевропейските сили, най-после не са брутално разделени както бяха в последните 3 години вършат нещо заедно. Това е единодействие има и своята декларация. В нея има 25 точки, всички се кълнат, че ще ги изпълнят, това е предостатъчно. И ако те успеят да вкарат към край на годината България в Шенген, нищо друго няма значение. Помните ли обаче вие, защо оттеглихте подкрепата си към правителството Орешарски през 2013? Да. Заради назначаването на Делян Пеевски за председател на ДАНС. Как ви звучи сега Далян Пеевски, член на Конституционната комисия? Да, точно така. И тогава разбира се, вижте отново някакви лъжи, които се говорят тук в пространството, страшно много. Не е трябвало да се съгласува с партньорите, когато назначават шеф на ДАНС. Напротив, трябва. Задължително е. Задължително е. Защото шефът на ДАНС има НАТО топ секрет. Повтарям, НАТО топ секрет и ние сме длъжни да съгласуваме с нашите партньори, защото те понякога се оказа, че имат много повече информация, отколкото нашите пробити служби. Тогава те служи... реагираха ли през 2000? Реагираха, 000? разбира се. Как не? Но не само. Аз знаех много добре какво ще последва. Защото аз нямах време дори тогава и да се обадя. Ако имах времето, щеях да го направя. Но трябва ли? Да, трябва да се прави. Защото аз действах тогава в рамките на два часа. Бях сигурен, че ако този човек стане шеф на най-важната българска служба за сигурност ние ще да бъдем в изолация. А каква е целта сега той да присъства в Конституционната комисия? <същ> ами вижте, тук да, вече чисто политически. И да предлагат, да, да, да. Да предлагат собствен проект за, за Конституция. Според мен е... промени. Да, от една страна фактите сочат следното. Когато ние преговаряхме с доктор Паси, с ДПС, аз бях много впечатлен. Те имаха проект за промяна в Конституцията, който беше съгласуван с Венецианската комисия. И който предвиждаше всичките тези неща, които министър Зар. В точно преди половин час във вашето студио, по един много компетентен, разумен и разбран начин ги изложи пред нашия зрител. То, всичко това го има в проекта на ДПС. Трябва да сме коректни. Той е съгласувано с Венецианската комисия. Това е факт. И аз считам, че коректното отношение на всички в днешното Народно събрание е да загърбят всякакви свои его, политически сценарии. И по отношение на тази реформа, аз съм сигурен, тя не е само необходима, но поне може и трябва да бъде събрано конституционно мнозинство. Тя трябва да се случи веднага и тя не може да се случи без ДПС. Обаче, тя не е може. Казвайки това, няма ли прекалено едри залци за, за приглащане? Ще ви кажа защо. Защото в момента а, конституционната реформа звучи, това, което си говорихме и с господин Зарков, звучи като нещо, което не е конкретно. Всеки казва, ние ще представим плана си. Някога, напред във времето. Нужно ли е това да е акцент в момента? Разделящ акцент за политици? Аз бих посъветвал министра на правосъдието да бъде така добър и просто да вкара проекта в Народното събрание. И тогава вече ще е съвсем различно. А че и проект? Защото различните партии имат различни проекти. Те могат да имат различни проекти, но добре би било. Добре би било. Аз бих ги посъветвал. Министерство на правосъдието да влезе като институция. Дайте прогноза. Колко дълго ще продължи живота на това правителство? Вижте, удобният момент за ГЕРБ да свалят това правителство е точно там някъде, къде ще трябва да стане ротацията. Ако разсъждаваме логично, така както разсъждавахме и за Русия с вас, за да помогнем на нашия избирател и, и на нашите зрители, разбира се. Защото тогава Бойкобрисов би могъл просто да каже, ето те управляваха, имаха си министър-председател, той си разписа всичко. Имаха си областни управители, замминистри, министри, вършиха си техните неща. Ние ги подкрепихме ето по тези неща. Разбирам, но ай, те имат смисъл да. за цяла България. Тогава, между другото, отиваме точно на европейските избори, не 2 в 1, 3 в 1. Хем европейски, хем парламентарни, хем този прословут референдум. Така че това по никакъв начин няма да отслаби Герб. Аз бих се надявал обаче това да не е сценария на най-ранното бутане на това правителство, то да продължи още напред, защото има тежка и национално отговорна работа за вършене. И не само Шенген, но и Еврозоната. Аз а когато влезем в еврозон, Ясно. тогава аз, ще спим аз, аз като гражданин на България, се, наистина се надявам политиците да не си правят тънки сметки за това. И аз да... надявам. Има, кога... Има да. стратегически приоритети. Да Моля, постигнете правитост. ги сега. Благодаря ви. Росен Пледен Лев, Гоздо, 120 минути. Ще се видим след малко.